Сега въжетата, че и тук, сега като почне да разчиствам, разбрах, че всъщност този клон е скършен и ще е много рисково да не вземе да падне върху някой, докато снимаме. Няма да мога да го изкарам на ръка, само тук. Сега ще го вържа така, че с въжетата и с колата хевде сега леко ще го отреза от тук и като го издърпам, би трябва да падне нататък, съответно от тук да го извлача навънка. И тук идва момента да кажа, че целта ми не е да отрежа абсолютно всяко нещо, което стои на пътя ми, ами да се опитам да запазя възможно най-много от естествената растителност, която от своя страна да послужи като естествен декор. Ето къде съм го вързал с едно стоманено въже. Да видим това колко работа ще свърши. Ето въжето. Сега ще се опитаме и тук да докарам смарта. Ще го закача отзади за куката му, за теглича. Или смарта ще изпаде багажа. Или най-много скъсаме въжето и нищо да не се спрегне теглича. И след което един приятел ми се подкрепя на помощ, като ми съдейства с изнасянето и нарязването на натрупалите се храсти и клони на снимачната ни площадка. А пък тук в момента се обяснявам как това е детска работа за смарта и че ще успее да издърпа клонът още от първия път. Успя, но от петия. Супер! Още малко! Супер! Остана само да изнесем всички нарязани клони и да видим какво сме успели да направим. Разчистихме вече каквото имаше. Със сигурност не е това финал, но вече като погледнеш на вътре, вижда се. Вътре в реката има доста клони, които се разчистват. Онова е там, където се чупи и то най-вероятно ще се махне. Ще се поразчисти някой друг клон, ако успеем да ги стигнем, да може да влиза по-добре светлина. Това е гледката, която искам да придобия отвън навътре и да получавам възможно най-много светлина, тъй като в момента сме прекалено опушени от храсти и клони. А пък гледката, която трябва да получим отвътре навън, да бъде ето такава. Но за да стигнем до този резултат, имаме още доста работа. Но за днес стига толкова. Останалото ще бъде за следващия път.